Апелативният специализиран наказателен съд отстрани от длъжност кмета на Созопол Панайот Рейзи и главната счетоводителка на общината Златка Мусева. Двамата са обвинени за присвояване на над 2 милиона лева от бюджета на общината. Според прокуратурата, Рейзи и Мусева са сключили 34 договора за строително-монтажни работи, като някои от документите са фалшифицирани. Съдът посочи, че Панайот Рейзи е плащал суми по фактури за извършени строително-монтажни работи, но вместо по сметката на фирмата ги превеждал на Симеон Ганев, който е нямал връзка с фирмата-изпълнител. Ремонтите били възлагани на 14 дружества, представлявани от 5 души. Не е било проверявано и качеството на извършваните дейности. След решението на магистратите, Рейзи отказа да коментира темата. Чухте, че нямам право да говоря, да не попреча на следствието, така че... Решението на съда не подлежи на обжалване.